Ще си позволя да поканя при мене абитуриентката Нелис. Искам да дойдеш до мен, ако ми позволиш да те поканя. Нелис, честит празник ти желая. Нека този празник да не е само единствен. Ти пожелавам още много щастливи момента. Ти желая в бъдеще. Това е един много голям успех за теб, който си го постигнала като медицинска сестра. Браво! И никогаш не дей разочарова своите родители с това, което си успяла. Взехни едно столче за абитуриентката, за чантаджийката. Взехни, не искам да бавя повече време, защото оркестър е много хубав, много музикален, много оригинален. Хората се забавляват на макс. Не трябва да спираме тяхното настроение да се отпълзява. Затова нека преминем към даряването, подаряването, да го кажа, да може да свърши, да продължаваме да танцуваме, да се забавляваме. Затова сме се събрали тук. Да отпразнуваме абитуриентския бал заедно с Мелис и нейните родители. Имаме една сладка, прекрасна чантаджийка тук. Аз ще бъда отляво, отдясно да бъде нашата абитуриентка, за да може Аудин ТВ да може да успява да заснима всичко. Колеги, ще ви помоля нещо късичко, за да можем да подкараме родителя да се даде подаръка. Нещо късичко за родителя, който е заслужил. Малко да играе. Айде! Мили гости, всеки един родител много добре знае, който се сблъскал с сватбено тържество, сенедини, рождени дни, сватби, абитуриентски балове. Това, което го има на масите. Облекло, оркестър, камери. И от нашата абитуриентка мили са родителите, зехнито и неговата половинка. Той е доволен, че е успял да възпита и образова своето си дете. Не всеки може това да го направи на тези трудни времена, за което едно браво, едно голямо мерси. Искаш ли нещо да пожелаеш на своята дъщеря? Първо и пожелавам много светло бъдеще. Дано има големи успехи и все така да се бори, за да постигне нещо и да се гордеем с нея. Браво, ние абсолютните, много хубаво пожелание от родител, който едва не се разплака, от дълбините на душата си го изказа. Взехте какво, както казахме, всички мастрафи са от родителя и от майката и също това иска да дари още нещо. Се леведах, не почваме. 20 евро на този уникален оркестър, да са живи и здраве. 20 евро за викача, жив и здрав.
20 точки заминават за най-оригиналната камера Один ТВ, номер 1. 50 евро за чантаджийката. Да си купи бомбонки. Браво! Зехнито, родителя и майката казва: това, което сега ще даря, е за нейното бъдеще. Не го правя с цел да покажа, че нещо давам, напротив, правя го с цел, защото тя го заслужи и в момента иска да дари някаква сума за нейното бъдеще. Жив и здрав! Почваме, Зехне. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100 и 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 2000. Чакай, си взема въздуха, Зехне. Ти, колеги, 2 бона, 2000 евро до тука. Който го обича, уважава, нека играе на място или заповяда на данцинга. Утре! Докато си топо, да те почвам. Казахме 2000 евро до тука. 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 евро. Малко въздух да си взема, бе. 3100, 3200, 3300, 3400, 3500 и 600 и 700 и 800 и 900, 4000 евро до тука. Пак един човек, защото заслужава. Орли! Yes, мамо! Yes, мамо! Гости, до тук 4000 евро. Взехме да продължим. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 5000 евро. Бежбин евро пара, 5000 евро за неговата дъщеря да е жив и здрав. Това само от Зехнито. Това? Чакай, че много се изживяваш. Разбирам те. Мили гости, много се извинявам. Значи родителите казват така: това, което го даряваме, ние го правим и с цел да покажем, че имаме. Ние показваме, че имаме обичани роднини, приятели, познати, които сега в този момент са с нас. Ние това го даваме за нашата дъщеря, за нейното бъдеще, да я подкрепим, за което аз ти благодаря. 5000 евро от бащата, майката идва. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2. Спри да си взема въздух. Колеги, помнете ми да си взема малко въздух. От Мюнхен, Белгия, нейните роднини
сватовите, извинявай, не ви чух, сватовите, нека додат тук. 2000 евро до тука. Благодаря на гостите. 2000 евро казахме до тука. 2100, 2200, 2300, 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900, 3000 евро. 3100, 3200, 3300, 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900, 4000 евро. До тук още един кючек. Ще играете. Казахме 4. 400, 4200, 4300, 4400, 4500, 4600, 4700, 4800, 4900, 5000 евро от майката и 5000 евро от бащата. Това са 10 000 евро плюс банкета, абитуриентския бал. Да са живи и здрави. Плюс тези 10 000 евро има 5 дена екскурзия в Берлин, 5-звезден хотел в Инклузив. Да сте живи и здрави. Който да вземе късмети ще кажи. В момента нашата абитуриентка издържала изпитите, ще получи плюс още един нов автомобил. Нека я кара със здраве, каза с беля с. Бъдете живи и здрави, май това беше изненада, не знаеш, но те чака още един автомобил. 10 000 евро от родителите. Живи и здрави, един хубав кючек за тези родители, бе. Браво, бе. Настръхнах. Родители, благодаря ви. Бъдете живи и здрави. Браво! Браво! Браво и браво! Мили гости, някой, ако е останал без порция, без безалкохолно, без салата, веднага само да се дигна ръката, до 2 секунди пристигат порциите. Мили гости, ще се извиня много. Искам да поканя братя Събеви. Бързат, чака ги автомобил отвън. Един компромис. Братя Събеви, Дисбург! За секунда да се дарат подаръка, защото наистина ги чака отвън автомобил повече от 20 минути. Братя Събеви, най-мощните Дисбург. Полека стъпвайте, че фаянса малко андеман да има. Събеви, бартърмен бени саба, моля ви се, кючек искаш. Един кючек, бате, за братя Събеви. Успяхме да го докараме. Братя Събеви, приятно ми да видя. Бихте ли дошли тук до мен без да се притеснявате? Ком.
Бартър бен бени Сава, Сава, добре дошъл, приятелю. От Иксел, неговата половинка, неговото семейство, дарява 200 евро и се извинява, че претървава другите, понеже го чака автомобил. Сашо при мене 100 евро от Седжана Абата и нейния съпруг Одред. Дизбруктан. И 200 евро от Сашо и неговото семейство са живи и здраве. Батковото. От Джони и Таше, село Граднарово, най-готиното село, 150 евро. Живи и здраве. Муси, ела за малко. Ела ти, брат, ти си най-мощният. Тевката видя, ми става лош геодин. Симпатичен си, просто симпатичен. Муси викам. Гюрсел. От Гюрсел. И неговата съпруга, аз затова казвам най-властните, 500 евро дарява, да е жив и здрав. Щедра ръка. 20 точки за оркестъра дава, заповядай, бате. 10 за Вейкача. За кой? И 20 евро за Один ТВ. Взет му, заповядай. Мусил, още ги умишеме, бате. И катавиря направо. Кого разпираш? Дай парите, дай. От Мусито и неговата съпруга 200 евро. 300 евро. 400 евро. 500 евро. Да е жив и здрав. €500. Харесвал съм как съм викал аз. Жив и здрав, 20 евро за Вейкача, 20 евро за оркестъра, 20 евро за камера, Один ТВ, 20 за чантата. Браво, бе, му какво направи, ти опикоча, бе. Жив и здрав да си. Аллах си взе късмет берекет от Жунимир Версин Кардашъм. От Чено, Дисбург, 150 евро дарява, да е жив и здрав. Това бяхме до Дисбург, спираме. Един кючек за тях, колеги. За вратя. Събеви! Дисбург! Айде събеви! Удри! Удри! Благодаря ви, брата Събеви. Винаги се старайте да бъдете на ниво. Браво! Дисбург нека да остане на една страна, за който се извинявам, направих компромис. Вече може да пристигат при мене по-близките роднини на абитуриентката. И се извинявам, че ги предварихме. Обстоятелствата бяха такива. Сега е ред да минат каките. За каките също един леки чек, така да можем с настроение ги да докараме тук на сцената. Каките да додат на абитуриентите. Мили гости, извинявам се, може би някои хора знаят, някои не знаят. Това е човека, който създаде кючека Чарало Хаваса. Респект, да е жив и здрав. Евала, много стабилен оркестър. Браво, момчета! Много добър кларинтист. Да е жив и здрав. Така,
каките додаха, зетя дори, Ожги Омишин приятел, приятно ме да те видя. Доволен ли си? Посрещам те с музика? Още доволен ще останеш. Кажи си тежката дума, приятел. 20 евро за викача, жив и здрав да е. 20 евро за оркестъра. 20 евро за камерата. Один ТВ. Мароми Хаса, моля те, брат. 50 евро за чантаджийката, понеже е много сладка. На зарома съм. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 евро до тук. Стоп! Ще помоля да ги оправиш те, тук те. 1000 евро до тук. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 евро от каката и от зетя, да са живи и здраве. Господ им дава късмет, берекето, зуномир. Един хубав кючек за тях, колеги. 2000 евро. Браво на каката. Ожги Омишин. Много добре изглеждаш този костюм. Браво. Не като музикант, но като водеща звезда, може би да се каже по телевизията или по радиоточката. Няма значение. Ожги Омишин. Söyle senin diğer kardeşim, senin arı lafını söyle. Ercan ablasından. Mercan. Добре. 20 за оркестъра. Заповядай, бате. 20 повече да съм викал. Жив и здрав да си. 20 евро за Аудин ТВ. Заповядай. 50 евро дарява за малката принцеса. Сега е момента, вика, да даде подаръка си на абитуриентката Мелис. 100. 200 ще помоля само малко така да им прави микрофония, да е по-лесно за камерите. Извинявай. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Един кючек. 1000 евро до тук. 1000 евро до тук, казахме, един кючек. Ahmet Karani kardeşim gelsin olabilirse. Може би... Аха, тук е. Извинявай, Ахмет. Yala, say. Say. Evet, Rahim dedi ki hepinizin bayramını kutlarım. Bütün agalarımın ellerinden, bütün kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum dedi. Talaba mı? Haydi. Sol majör. Gospod mi dade zatna žena, sjaj moja dadja staraka, za nešto работя maksimalno, s mene da žive unikalno. Gospod mi dade zatna žena, 1100, tja je moja dadja staraka, 1200, za nešto работя 1300, maksimalno, s mene da žive 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 2000, 2100 евро да е жив и здрав и неговата съпруга.
уникален глас. Човека глас. Благодаря. Азна Салък. Sağ ol aga. 2000 евро. Да са живи и здраве. А ти бързаш. Добре. 100 евро от Мустафадан Дисбург. 100 евро. Да е жив и здрав. Бате, добре дошъл. Дайсън Дан от Войчето е при мен. Иска да се даде подаръка. Метинден Керадан. 100, 200, 300, 400, 500 евро Дайсън Дан. Да е жив и здрав. Един кючок бе, колеги. Айде, Салим aga, Новозагорски. Амаджасън Дан. Амаджасън Дан. Старозагорски. Беше за евро. Старозагорски küçük. Браво, бе. Жив и здрав да си. Бате, добре дошъл. Приятно е той видео. После искам за този човек един хубав кючек. Много е гъвкав, ли как да кажа. Много е игривен такъв. Ожга ми шанага. 10 евро дава на малката принцеса на чантаджийката. 10 евро на най-хубавата камера Один ТВ, най-качествената. Сто, 200, 300, 400, 500 евро от Мергил. 500 евро. Аласън Дан. 500 евро. Само секунда, само секунда. 500 евро и един красив, уникален пръстен. Носи си го със здраве. Си, си. Бате, един кючек за моя приятел. Салосун, варалосун, да сте живи и здрави. На два езика да го кажа. 100 евро от чопара, да е жив и здрав. Добре. Много се извинявам. Още една леле има. 100 евро от Мемет Джилен. 100 евро дава, да е жив и здрав. Много се извиняваме. Како? Моля, казвай ми да знам, защото наистина не е приятно. Извинявай много. С извинение един кючек направите да се извиним на каката. При мен е тук лелята. Се извинявам. 10 евро за добре кларнетист и неговия оркестър. 10 евро за малката принцеса за чантаджийката. 10 евро за музикалната камера Один ТВ. Заповядай. 100, 200, 300, 400, 500 евро и един кючек от лелята.
ще помоля също дарява един много нежен пръстен с Назар Бонджук. Заповядай. Носи си го със здраве от лелелете. 500 евро и един пръстен дари лилята и свалкото да е жива и здрава. От Белгин, от Енево, първи братовчет. Синан Гелсин, родна на Уинасън, 200 евро дарява да е жив и здрав. Синан! Айде, как, айде! Айде, чиш! Благодаря на Синан, благодаря на лелета да е жива и здрава. Ожгамишин, Мелисин, Берчетка Сандан, 100, 200, 300 и чузе евро. Берчетка Сандан от Мелис, така. Дикичук, пише левага. Мелисинден, Брачетинден, Сезгинден, 300 евро. Ага, вида викючек я павелирсен, чок сао. Господин Изродейчин, той какво беше? Айде, Изрод! Приятелю, искам аз да ти благодаря. Аз също съм кларнетист, но беше 63-та година. Ева да ти правя аз. Аз съм ножги омишаме, това нажда ми враче да едно симпатично момче, който той също направи много голяма сватба на сина си. Чита Амет Карани звездата. Салим. Мерси. Миналата година беше, почнах да остаряваме, човек, не помня кога беше. Шале вакалам. Моя гълък Асан иска да чисти Байряма на всички големи, на всички възрастни. Защото някои възрастни хора не достигат до Нова година и до Байрям, което наистина не му е приятно. Много се извинявам, един микробус, Форд Транзит, Deutschland AC B 5688. Да не викам моята, нали знаеш, пътна помощ, Кануел, майко да ни чувам. Асан! Ти всяко беше, вате. За нас, Асандан или Пазардан 100 евро. Ги не ме дюйни си, не? Ами скажи сега, брат ми, моля се. Вижте, мили гости, може да сме в Германия, може да сме в Канада, може да сме в Нью Йорк, може да сме в Дубай, ама урат остава. Те лафамата гелели. Шале васа. Ти синът ти за тебе, бе.
Моля се да намалиш салатите, много те моля. Не ти влияе добре. Салатите веднага да намалиш. Зехнито и неговата съпруга да дойде тука. Снахите и да идват също. Како да намалиш водата? Водата да намалиш и ти салатите. Кажи сега първо кой ще дадеш. Кабара мага. Джонзора дамме. Аз съм много ме мъчиш, брат. Напротив те следим, ман. Саба бар 30 минути. Дай да им кождаш. Труден човек, бе, брат. Сега моля се на керманги муй. Имаш пари, угаждаш си, разбрахта. Ве парай, дака башласın. Абе пълен с пари, дено керла пис. Бартър ма бени саба. От свакото и лелета. Асан. 500 евро. Да е жив и здрав. Наистина са един шкоритетен кючек искам. Само секунда, колега. Зехненим брачетка синда. Гюлка. Праща дакията си. Не може да дойде. 100 евро дарява да е жива и здрава. Един копанарски човек, брат, от това да е умален. Yes, Майко! Оди! Ха! Айде, Асан! Оди! Отново казва Асан Агата, всички бъдете живи и здрави, всички ви обичам. Ще се извиня много, малко е тук да дойдем, защото става микрофони от микрофона и колоната и не звучи приятно. Добре дошъл, приятелю мой. Заедно бяхме в детската градина, 63-та година. 10 евро. Birinci bana verir. Sağ olsun, var olsun benim kardeşim. 10 евро за този уникален кларнетист. Заповядай, брат. Аладин ТВ, най-важният човек тук. Специално казва за Аладин ТВ. Специално за Аладин ТВ. И 10 евро дава за чанта джийката да не заспи. Чантай. Браво, беним казама. Рапчо страшен си, брат. Ево да прави. Кажи, брат. Неговото семейство на Рапчо. От него. От Анивката е Рапчото. 100, 200, 300, 400, 500 евро дарява. Колеги, един хубав човек за това уникално момче, за това хубаво семейство. Ахмед Карани ма касадам. Айде, си. 500 евро. Dok sine çivde bağdat Bütün familia bratosviteleri çıksın kayırla. Perilmace Moçavo Bravo, bravo. Moçavo Sesin Rafet de yenisi. Dok sine çivde bağdat Perilmace Moçavo Bravo.
Добре, Сашо Гасандрин. Айде! Окей! Браво, тъбили Стив Сени. Антеле, Саша доктора. Браво. Ахмед Карани, аз на салак, брат. Евала! Просто като пееш настрахвам. При мен е мой приятел от Енево, мой кумшия Асан, с неговата съпруга. Едно много възпитано момче. Легенда на Енево. Ожги Мишан Асан. Как си? Добре, че ме свази, са виждаме. Значи... 100, 200, 250, 300 евро от Асан и неговата съпруга да са живи и здрави. Колега, един еневски чек. Еневски чек, Симинор. Благодаря на Асан и неговата съпруга и неговото семейство са живи и здраве. Само секунда. Добре дошла, кака. От Емил 150 евро от неговата съпруга, от Емил 150 евро дарява да са живи и здраве. Добре дошъл, приятел. Факт нещо стана. Само ще се извиня. Една секунда назад да се мръднеш. Много се извинявам. За да можеш да вижда камерите. Добре дошъл, приятел. Севджикан, Сватка Сандан, Недретен. 10 евро за викача дарява момчето да е жив и здрав. 10 евро дарява за малката принцеса Чанта Джейката. Бе много сладка. Назар Омас. Това момче дарява 10 евро за Один ТВ. Мараба любов моя. 10 евро на моя приятел, корентиста оркестъра. 10 евро дава на Чанта Джейката, на асистентката. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500 евро. Моля ви се, един хубав кючек. Брат, наистина ще ви пее, затова е тук като момче. Един кючек да уложим семейството, 500 евро, а Ахмед Карани ще пее. Талавас. Айде ла. Приятелю, Ахмед Карани. Айде, Ахмед! Бак Насури. Калис, калис. Благодаря ви. Добре дошъл, приятелю. Честите на вас. 200 евро от приятел на закритница евента Асан. 200 евро дарява човека. От Блъскало.
Колеги, моля ви се, образовани хора сте. 100 евро от Акадан Юрмизден, 100 евро дарява да е жив и здрав. Той и семейството му. 100 евро от Райко. И никога абитуренката да не се случват лоши неща, напред да върви, да върви известна. Катлили Иванова. Добре дошъл, бат. 100 евро от Наил. 100 евро дарява да е жив и здрав. Кажи бе, господин Петър Бошков. Мили гости, нашия батко Асан казва, никой да тръгва, ще има шоу, изненади, нещо е намислил. Бе, човек оттенило, както де. Извинявай, бате, още ги умишен. 100 евро от Алиш, 100 евро, да е жив и здрав. От Амин Пича, 100 евро. Ес, бе, майко. Чуваш какво става тук? Здравей, приятел. От Кало, 100 евро дарява да е жив и здрав, Кало. Кало, парно. Още ги умише. Пак ли ти, брат? Като иде хубаво ми става, кажи се, брат. От Нови пазар Асан. Дün sahabenin kardeşinden Черно, червено 300 евро. 300 евро дава, иска Анаманам от Симинор Мален. От Лили Иванова. Иска от Милко Калайджиев. Ахмед Карани да доди. Ахмед Карани. 300 евро до тук. Падат до небето, камъните падат до небето, как ми падна на сърцето. Onu naleceksin, aslında naleceksin. Камъните падат. Aga stop demektir, hepsi gelsin havaya. Падат до небето, как ми падна на сърцето. Милко Калайджиев, Айде, дай твой стил, твой стил. Я ле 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 ле, я ле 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 ле. Е 200-500 евро. Салим агам гелсин гарната ма. Браво, браво, браво. 500. Още 200 стават 700. 700 евро за тука. Казах ви 700 евро до тука. Още 300, 1000 евро да е жив и здрав. Пак един кючек. Амарендър. Гости, значи, знам, че всеки иска да играе, затова сме дошли. Нека си дадем
подаръците и вече кой колкото иска да играе. Защото идваш, искаш човек, наистина готино е, една секунда, нито можеш да играеш, нито и дакията може да продължи. Да се дадем подаръците, кой каквото иска, Ана Мадам, ми дай, Майкъл Джексън, Лили Иванова, всичко имаме. Още го Мишанага. Свато Сандан, Исми, Юсенагам, 100, 200, 300, 400, 200 евро Юсенагандан и от неговото семейство да са живи и здрави. Асандан, 100 евро, вирели. Мюнхенден, щата Дойчланд, Мюнхен. Рейхандан, 100 евро. Гене Мюнхен, Яурун Дойчланд. Мустафадан, Gene München 50 euro. Sağ olsun, var olsun. Kadriye'den München'den gene 50 euro verir. Sağ olsun, var olsun. Za München edin şu kariteden küçük. Za München, Stadta Deutschland. Maestro Orchestra. Anam döktür. Kostalska. Добър вечер. Асандан, Роттердам. Kendisine gelemedi çocuk. Възпрепятстван, дава си подаръка 100 евро. Şefin çocuğundan, Mustafa'dan, Rotterdam'dan, Rotterdam. Koy Morgan, 100 евро. $150 са тук. Казваш 150 евро. Да чух. После ще има кичек. 100 евро от Маринчо, да е жив и здрав. Sabredin Moku'dan 100 euro vereri. Sağ olsun, var olsun. Аледен Руснактан 100 евро. Здравствуйте, ребята. Как у тебя очень хороший? Хюлия? Бида Алиманим, Алимагам'dan 100 евро. Алдин ТВ. Молеца. За оркестра 10 точки. Браво. От Алдин ТВ. 10 точки дава на мене, да е жив и здрав. 10 точки дава на чантаджийката. Билич. Алдин ТВ. Най-добрата камера. Най-модерната, най-качествената. 100 евро от Ерджан. И Мергюл. 100 евро даряват. Образован човек, правилно се изказва. От Алдин ТВ, от филията, неговата съпруга, Алдин ТВ, 250 евро от Избург, жив и здрав да е. Кичека ще ви го пратя по почтата. Не съм го забрал. Добре дошла. Чакай, спокойно. Исмаил Милка, да? 100 евро. Исмаила Минка, 100 евро. Добре, разбрахме се. Живи и здраве. И чакайте, ще има кичек. Антони Тонито, 100 евро дарява. Задръж малко в ляво, ще има кючек. Един кючек за тези двете мадами. Мадам. От Топача и неговата съпруга 200 евро даряват. Най-доброто фотосесия Топач. Братя Русеви. Кажи, приятел. От Гошо, Блъсково. 50 евро дарява.
Сезгин. Сезгин 150 евро дарява, да е жив и здрав. От Батко Сали 150 евро дава, да е жив и здрав. Добър вечер. Kimden abla? Alasından yüreğden 200 евро. Да е жива и здрава. И едни обици подарява Саровски. Комплект чиф обици Саровски. Ще ги обърне така да ги снимаш. За абитуриентката Милис. Носи си ги със здраве. Заповядай. И един кючек искаме. Мили гости, казахме да не си тръгвате. Сега започва купона, ще има изненади, ще има шоу. Моля ви се, останете по места. 150 евро от Араб. 150 евро дарява, да е жив и здрав. От Брачеда. От сина. Много кало жив и здраве, как се Сунаяга. 100 евро от Сунаяга, от неговото семейство, да е жив и здрав. От Мишо 100 евро дарява, да е жива и здрава. Айтен и Исен 100 евро дарява, бъдете живи и здрави. От Денис и Алавина 50 евро даряват, бъдете живи и здрави. Sinan Aga'nın kızı Sevcan buraya gelsin. Sevcihan, извинява се. Sevcihan buraya gelsin bir zahmet. Çocuğun doğum günü yapmış. Gelememiş. Dakikasını isteyebilirsin podarasına 100 евро. Живи и здрави, извинява се. €150 от Zehni'nin braçetkasından ismini söylemedi. Zehni'nin braçetkasından 150 евро sağ olsun, var olsun. Нещо късно, батко. За врачетката да не се съди Зехнето. Браво, живи и здраве. Добре дошъл, приятел. Въртовчетка Сандан Гилтен, 150 евро дарява, жив и здрав. Един кичек иска малко, само секунда. И от Ибо Въртовчети, заедно са един кичек за това семейство. Зехненин брачеткасından Gezman'dan, дето много играе, 100 евро дарява. Колега, 100 евро тя дарява, само секунда. Искам нещо да те помоля. Ахмет Карани buraya gelsin. Значи тут падаш. Само да изчакаме, че е пълна стата му вечеря. İki rujdenik varmış burada bu akşam. Allah'a gelsinler.
İki rüzgarlık buraya gelsinler. Baktar ben beni sabah sabah. Ahmet Karan'ın çalacağımız bir şarkı. Rujen'in işlerin burada. Spesyal. Haydi la. Destevro, Azim TV. Aman aman aman. Destevro Ahmet Karani. Ayağımda kudura, ayağımda kudura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, Bravo Ahmet Karani. 100 евро от мене. 200 евро. Да е жива и здрава. Yaşa be abla. Kimse versin onu çıksın Geç oynasın. ömrümü çürüttün, geç ömrümü çürüttün, gözüme vura vura, sineme vura vura, ölürüm ben, ölürüm, zayır olmaz, zayır o, hadi gel. Sağ ol, var ol. От Орхан Бъртовчети. Орхан Бъртовчет на Зехнито. 100. 200. 250 евро. От Орхан на Зехнито Бъртовчет на 250 евро дарява да са живи и здрави. О, Орхан çıksın. Орхан. Виката тука мета на Ахен. Веднага искам да дойдеш. Ще чакаме Орхан. После ще играе Орхан. Следващия. Мили гости, искам хубаво да снимаш. Ще чупя този телевизор, казвам ти. Анте. Така, в забавен кадър искам хубаво. Тук при мен е пристигнал фарона на Дисбург. Човек има и се угажда. Значи 5 дена е в Дисбург. Останалите 11 месеца и 25 дена е по света у нас. Цял свят обикаля. Дубай, Камбоджа, Нью-Йорк. Спри са бе, човек. Айде. Междин Агамдан и от Кака Мелеха 10 евро на Ахмет Карани. 10 евро да викам по-тихо, чук боли главата от мене. 10 евро, че го снима отблизо. А один ТВ. Парите за риста трябва да си изкараш. Другата седмица той ще да снима отблизо. По-точно ние ще го снимаме. Ние ще го снимаме. Междин Агам Бурдан на Зехник Добротовчет. Не бе. Да. 100. 200. 300. Един кючек тук за Ватко Междин. Китара иска кака Мелеха. Ало, телефона. Китара кючек. $400, 500 евро от Батко Междин, Кака Мелеха. 500 дарела, Батко Междин, Кака Мелеха, да са живи и здрави. Тук при мен е Денис и неговата съпруга Юрмиската. И от тяхното семейство също 300 евро, комплект 800 евро издадат. Един хубав кючек за Батко и Междин, за Денис и Юрмиската. Кабаданиската. Айде, фарони!
викаха Юрмиската и Денис. Денис, чакам да ме се обадиш утре. Междинага също и ти. Кафе да пием. Сутринта 10 часа, да. Саба каш. Добре дошъл. 10 евро на бараджията дава да жив и здрав. 10 евро за малката принцеса за чантаджийката. Ето къде да служи. Айде то чанта. Браво, Бенинка Зама. 20 евро дава за оркестъра. Заповядайте. Щедър човек. 20 евро за Один ТВ. Не за Один ТВ, за Топача. Русев, най-добрата. 200 евро дава подарък за вечеринката от колегата Хасан. На зехнито колегата Хасан дарява 200 евро. Да е жив и здрав. Един хубав кючек за този господин ме. Благодаря ти, жив и здрав бъди. Вар ми, йок ми или помина да въвикам. Опа, моята половинка мина. Барма Асанага. Добре дошла. От Славчо Филка, щата Дуисбург, 100 евро. Един кючек за моята жена искам. Хубав кючек. Благодаря, стига толкова спочиш Кайл Морикса. Джината при мене. От щата Дуисбург. От джината, от Валентин. И Севинч. Къде е Севинч? Севинч! Преспива малке. Ама Чожо, ти не спря деца да правиш, ти петкото мина. Джоб центъра, окей. Той ще го правим после. 200 евро от Валентин. От джината. Момче, аз имам първи клас до обяд. 250 евро. Тей ги да. 250 евро от джината. Севинч. Нека да дойде тук. 250 евро пак казвам. От джината от Дуисбург и Севинч. 10 евро на камерата. Ти снимаш ли ма хубаво? Признай си. После ще видя. 10 евро за мен дава, че съм надул главата. 10 евро дава за Асан. Добър клиентис. Жив и здрав да е. 250 евро от джината. Севинч. Ако искате дрехи да си купите нещо, моля заповядайте от Дуисбург. Качествена стока. Сеншенди мой накер. Един кючек за джината и Севинч. Айде, джина! Севинч бутик! Севинч бутик! Благодаря ви, семейство, бъдете живи и здраве. Батко ми, Али при мене, 100 евро дарява, той и неговата съпруга, кака ми аше да са живи и здраве. Искам един тираджийски кючек за батко ми. Преславски! Молеца, един Преславски. Къде кака ми аше? Како аше? Порайгел! Чавък, чавък, чавък! Айде, Преслав! Някой, ако иска да се... Моля се, дръпни се от... Пречиш ми, правиш ми сянка. Още ги умишин. Дай ден, 100 евро дарери. Верери чужок 100 евро, саосун, вароосун. Мили гости, вече той не останаха и гости. То не е ясно той.
Всеки може да се забавлява, да играе, да танцува, да скача, да си поручва музика. Тук е за вас един уникален оркестър. Много добър кларнетист, респект. Караон, Амет Карани. Пейте и танцуйте, Амет Карани, обърках се вече, извинявайте. Амет Карани, извинявам се. Не си се. Брат, един копанарски човек за този. Татарски музика за този. Колега, благодаря за микрофона. Kurban niye doğdun? Hay
Eski tadı
yoruldum. Ne haldeyim farkında mısın? Eski tadım yok artık, vurgunum, duruldum. Belli etmedim ama inan ki yoruldum. Hep içime atmaktan inan ki yoruldum. Ne haldeyim farkında mı? Yaşar Afey! Rafet, bir tane var internette çalışsın, bu mu? Senin. Onu yap, o seninkisi. Seninkini de yap. Kapısını girmesin vefasızlar. Dünya denen şu alemde seni alacak seven Allah. Dünya denen şu alemde seni alacak seven oho. Haydi gelin, haydi gelin, oh haydi Recep, oh haydi Recep Mofral, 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 Mofral.
hanno vino, tutti hanno vino, tutti hanno vino, tutti hanno carizzaie, carizzaie, carizzaie. E a kai kana kagina, kagina, a kai kana kagina, kagina. Sayın çocuklar. Kapat Rafet. Sen yap bir kaba, ondan sonra Arapça gam yapacak bir şarkı. Tamam, ikimiz tükendi yapacağız. Ondan sonra bir oyun havası. Yolcu yolunda gerek. Kapatız. Teşekkürler, sağ olun, var olun. Hadi şimdi bakalım. Güzel bir tane uzun hava okuyacağız. İkimiz. Dolaş bakalım Marafet. Ayrıca Rahim'e gelsin arkadaşıma. Ayrı yaşa. Düğsayına gelsin. Zekli Burçadıma gelsin. Agama gelsin. Yaşa. Ayrıca Sinan Agama gelsin. Tüm ailesine.
tükendin ak ömrüm. Dilde sermaye olan bir ak kaldı gülüm aman, gülüm aman. Tükendi aktı ömrüm, dilde sermaye bir ak kaldı gülüm aman, canım aman. Ak ömrüm, dilde sermaye bir an kaldı gülüm aman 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 aman. Sanırım derdimi lokmala gösterdi. Sanırım derdimi lokmala gösterdi. Dedi eyvah eyvah. Bu derdimde bir çare hakkı bir ile kaldı gülüm aman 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 ey. Sanırım derdimi lokmana gösterdim dedi eyvah dedi eyvah dedi eyvah. Sanırım derdimi lokmana gösterdim dedi eyvah eyvah eyvah. Bu derdilde fedel bir çare, hakiki bir ilah kaldı gülüm aman, gülüm aman, canım aman, canım aman, canım aman, canım aman, canım aman, canım aman. Yaşa Ahmet. Hadi Rafet bir tane daha. Beni benden alırsın. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi kıymetimi Bozma rahatım. sana olan sevgimi bilmedin bileceğin yok. Ah yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmedin geçeceğin yok. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Kadrimi kıymetini sana olan sevgimi bilmedin bileceğin yok. Yalancı dostlarımda el alemin lafından geçmedin geçeceğin yok.
Bu gönül ağzı kahrını çekti. Bensiz aşkın neye yarar ki? Kaç kere kırıldı yerlere attı yaralı kalbim affeder mi? Bu gönül azmı kahrını çekti. Bensiz aşkın niye yarar ki? Kaç kere kırdım yerlere atsın yaralı kalbim. Yaralı kalbim, yaralı kalbimden vurdun beni, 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 beni. Haksızları affeder mi? Alkışlar gelsin Arapçadan. Bravo. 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 Sağ olun, var olun. Bizden bu kadar, Allah'tan daha çok. Hakkınızı helal edin. Sağ olun. Gurbet, gurbet, zalim gurbet, evimize ektin hasret, hasret kaldı kardeşime, gidemedim zalim Kardeşler için gelsin. gurbet, gurbet, zalim gurbet, evimize ektin hasret, hasret kaldı kardeşime, gidemedim zalim gurbet. Yolumuz düştü gurbete, gidemedim ben kardeşim. Yolumuz düştü gurbete, gidemedim ben kardeşim. Hasret kaldı kardeşime, gidemedim zalim gurbet. Gurbet, gurbet, zalim gurbet, evimize ektin hasret. Gurbet, gurbet, zalim gurbet, evimize ektin hasret, hasret kaldı kardeşime. Gidemedim zalim gurbet. La la la. Anamı da gezdirdi